Здравейте на всички, аз съм Мони. Доста хора от вас ме познават и като криводолския дървосекач. Доста хора от вас знаят, че работя с японската марка Еко. И в днешното видео ще споделя моите лични впечатления, моето мнение относно работата ми с един от моделите на марката. Моторният трион е Еко CS2511 OS. Преди да започна, отбелязвам няколко неща. Едно от нещата е, че марка Еко се произвежда само единствено в Япония. Второто нещо, което отбелязваме, е, че този модел се предлага в два варианта с шина и верига. Единият вариант е с шина 3.8, верига 3.8 и дебелина на водещото звено 1,3 мм. Вторият вариант, който се предлага и който аз притежавам, е с карвинг шина, верига с стъпка 1/4 и дебелина на водещото звено 1,1 мм. Моторният трион е професионален, той е проектиран за тежка и интензивна работа, подходящ е за хора, които се занимават с подрязване на дърветата, дърворезба и карвинг. Машината е закупена преди една година, с нея е работено главно и интензивно само в карвинга, защото аз се занимавам и с карвинг изкуството. Не съм я почиствал една година, защото исках да тествам филтриращата система на Еко. Единственото нещо, което съм почиствал от време на време след работа, е въздушният филтър. Преди 2 седмици съм почистил моторния трион основно. Отпред съм монтирал малко по-голям гребен, защото искам да имам малко по-добра опора по време на работа. Едно от първите впечатления, които ми направи, е неговото тегло. Това е супер лек. 2511 OS е моторен трион с най-доброто съотношение мощност-тегло задна ръкохватка в света. Допълнително за това ниско тегло допринася олекотената конструкция, но въпреки това тя е усилена за тежки натоварвания. Моторният трион без шина и верига и пълни резервоари тежи 2 кг и 600 грама. Следващото нещо, което на мен ми харесва в този моторен трион и с който този трион е изключително балансиран, е специално разработената задна и предна ръкохватка. Изключително удобен за работа. Следващото нещо, което отбелязвам, е лесният достъп до въздушния филтър, което става без инструмент. Филтърът се разглобява на две части и се почиства доста лесно. Следващото нещо, което отбелязвам, е, че 2511 OS е с кубатура 25 кубически сантиметра, но въпреки тази кубатура притежава доста висока мощност да се справя с интензивни натоварвания. Следващото нещо, което ми харесва, е лесния достъп до старт и стоп бутона, смокача, той е ръчен. Има помпичка за подкачане на горивото, която улеснява стартирането. Следващото нещо, което отбелязвам, е лесният старт. Доста лесно се издърпва стартерното въже. С стартерната ръкохватка може да отворите капачката за гориво и капачката за масло. Следващото нещо, което отбелязвам, е ниските вибрации. Това е благодарение на пружинната антивибрационна система. В този модел имаме регулируема маслена помпа. Винтът за регулиране е монтиран в горната част на моторния трион и регулирането става доста лесно. Другото нещо, което отбелязвам и което ми харесва, е, че при монтаж и демонтаж на шини и верига гайката не може да бъде изгубена. Съединителят е с външен монтаж, роков уловител за веригата,
който лично за мен е много по-добър, отколкото металните или пластмасовите вериголовители, защото при скъсване на веригата или излизане на веригата от направляващата шина, роковия ловител я приплъзва. Шината, с която работя в карвинга, е на титаниум карвер. Шината е с остър връх, върхът е усилен, за да понася тежки натоварвания. Каналът е 1,3 мм. Имаме допълнително монтирани отвори за смазване на веригата. За мен лично тази шина е топ и като цена, и като качество. Ще монтирам шината и веригата, за да видите машината как изглежда в пълния си вид. Веригата, с която работя, е на Орегон. Както вече казах, тя е със стъпка 1/4 и с дебелина на воещото звено 1,3 мм. Интересното при нея е, че като заточите режещите зъби, не ви се налага да намаляте ограничителя на стружката, защото веригата реже доста бързо и без да сваляте ограничителя на стружката. Болтът за попълване на веригата е монтиран в капаката. Така изглежда моторният трион в пълния си вид. Другото нещо, което отбелязвам и за което непрекъснато ме питате, е с какво масло аз работя. Маслото, с което работя, е на Echo. То е Power Blend Gold. За мен лично маслото и като цена, и като качество е топ. Дори надминава изискванията на производителя. На последно място отбелязвам, че при закупуването на даден продукт на марка Echo, вие получавате 5 години любителска гаранция или 2 години професионална гаранция. При закупуването на продукт от официалния сайт на марката www.eco-bulgaria.com може да се възползвате от 10% отстъпка, като въведете персоналният ми код MONI10. За финал отбелязвам, че за мен лично 2511 OS е моторен трион без аналог на пазара. Желая ви хубав и успешен ден!